да не изкопам тебе, че голям сме. Той, знаеш, че... Е, тук лутва телата отпред. Не. Не е тук. А, черно съм. Тихо. Идва. Аз не мога да изляза. Ти! Гони го, майка му, шейба! Да еба, не е думата, мама да е. О, двама са! Двама са, бе! О, чувам. Някой ме стреля. Двама са! То сма мисна! Мисна ме мене, 8 пъти Револва. ме мисна. Чувам как стрелят. Презарежда. Идвам към теб. О, то сма мисна! И баси нуба! Ай, бита! Не! Респаун са, не ме бе. С кой ли ще го мъчим пак? Ние няма как да кой да Не мога да оцелия го пака! Ма те не са от един отбор, те смай, бе! А, не, Сериозно? селят по мене само. Не, в един отбор са, едва селят по мене. Не мога да ме оцелят, бе! Но сма спамит с оръжието и не мога... Тип съм! Бягай. Нямам стамина, умрях. Свърши ми Брат, стамината. аз се развалих плана, че. Май, те са много слаби, бе! Те са много слаби, бе!